Здравейте, днес ще ви представя един Heckler & Koch, едно невероятно оръжие. Малко съм пристрастен, това е моя любима марка. Heckler & Koch MR308A3. MR308 е полуавтоматична пушка с калибър 308 Winchester. Това е цивилната версия на Heckler & Koch 417, използвана от полиция и военни с същото качество и с същите високи стандарти и прецизност. Дългото рамо прави тази пушка подходяща както за лов, така и за спортна стрелба, като стрелците показват винаги много добри резултати. Удълженият приклад, удължаващият се приклад в комбинация с късата дължина на цевта прави това оръжие изключително удобно за работа. Абсолютно всичко е пресметнато. Това да е перфектното оръжие. Абсолютно перфектно. Просто няма къде да се хвалиш. Изключително лесно, удобно е за работа. Много добро оръжие, приятели. Heckler & Koch MR308A3.